Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Владислав Кутубов изпраща няколко въпроса, които са с връзка помежду си и свързани с, на първо място, начина по който се настройват болидите. Често в крайна сметка ние, коментирайки тренировките, обясняваме как един пилот избира определена посока на настройване на автомобила. Какво значи това? Дали говорим само за избор на ъгълна атака на крилата или има още компоненти? Дали може пък, в крайна сметка, един пилот при сегашните правила, ограничения, които има, да направи автомобила при настройването му по-подходя за своя стил на каране и в крайна сметка защо всички писти са еднотипни и кои са най-предизвикателните за пилотите. Значи, първо, настройването на един автомобил за конкретен състезателен уикенд е много сложен процес и включва страшно много компоненти. Да, може в огромна степен най-видимата промяна в, примерно, работата на двама съотборника, да речем, в един екип, да бъде разликата в височината на крилата. Един започва с малко по-висок крила, повече притискане, другия започва с по-плитко крило и двамата започват да сравняват данните в работата на колата в една обиколка. Сега, към това обаче трябва да се насложат още много компоненти. Примерно твърдостта на окачването на единия на другия автомобил, типа гуми, как работи един автомобил, как работи другия автомобил. Следващите компоненти са свързани с избора на различен режим. Да, разликата може да е много малка, но тя е все пак съществена при, да речем, излизането от завоя. Единия излиза по-агресивно, другия излиза по-меко. Това може да бъде разменено като конфигурация в двете коли в някакъв етап на самата тренировка. Тоест, търси се оптималния начин на работа на автомобила в една обиколка, естествено за по-силно квалификационно представяне и в състезателни условия. Затова в резервоарите на автомобилите в хода на тренировките има малко гориво, повече гориво, средно количество гориво, за да се измери примерно износването на гумите в средния етап на състезанието, когато ти вече си към края на живота на първия комплект или може би в средата на живота на втория комплект. Всякакви такива комбинации се правят и се събират страшно много данни. Но настройката на колата е изключително сложен процес. Нали? Ъгълът на сходимост на колелата спрямо правилата, спрямо изискванията на Пирели. Страшно много елементи. На времето, когато имаше повече свобода, да речем, и налягането в гумите може да се променя. И това също е свързано с характеристиките на пистата. Повече леви завой, десни завой. Това са неща, които се правеха. Така че настройката е наистина един много сложен процес. Дали тя сега пасва на характера на един пилот? Един пилот избира един тип настройки, друг пилот избира малко по-различен тип настройки с един и същи автомобил. Да, това е свързано с стила им на каране. Примерно единия мрази колата да не дозавива. Нали? Другия е по-склонен да я пусне леко да не дозавива, но да контролира задната част. Нали? Тогава ти можеш да направиш и различна аеродинамика на двата автомобила. Нищо, че те са един и същи продукт. Нали? Просто обаче пилота казва, аз така се чувствам по-добре, така износам гумите по-малко, така съм по-бърз. И това показват хронометрите, телеметрията. Всичко се изчислява до последния детайл. Така че настройките биха могли да съответстват на стила на каране на пилота. Сега, при модерната Формула 1 22-та година, 23-та година, по-скоро пилотите трябва да се адаптират към начина на движение на автомобила, така че той да е максимално бърз. Значи, всички виждаме какви са, примерно, проблемите с Перес в част от последните състезания, какви бяха проблемите с Пьер Гасли или с Алекс Албън, като съотборници на Макс, защото колата би могла да е много по-бърза от това, което те постигат със своя начин на каране. Те опитват да имитират стила на каране на Макс, но то не става винаги. Нали? Просто тя може би да потърсиш по-скоро начин, по който ти да направиш своята кола по-удобна за тебе. Както правиха Ален Прост и Ники Лауда, нали, примерно, на времето. Или Сена и Прост. Така че, тук има много, много интересни детайли. Що се отнася до това дали пистите са еднотипни? И честно казвам, аз не мисля, че пистите са еднотипни. Има много различни като характеристики писти в момента. Дори графиката, конфигурацията да изглеждат еднакви. Асфалт е различен, надморската височина е различна.
някоя писта е по-гладка, друга е с много по-вълнообразна така настилка. Условията често пъти са различни. Страничен вятър, атмосфера, просто нещата са наистина много богати. И пак, ако се върнем към тези настройки, ти трябва да се адаптираш конкретно на тази писта към тези условия, които имаш този уикенд, защото в някакъв друг уикенд, примерно, може да е много по-горещо, температурите са различни и всичко е различно. Така че тази комбинация, която има в момента от класически писти, като спа и моца и модерни писти, според мен е много интересна, много добра и кара конструкторите, правейки автомобила за целия сезон, да се съобразяват със страшно много различни варианти, които имат в изграждането на концепцията. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.